Другата перспектива, която ще строите на къщата, аз тук мога да ви използвам един лъч 45 градуса. Никой не е казал, че лъчът трябва да е точно 45 градуса, но тук мога да го използвам, защото има място. Примерно сега тук построявам един лъч през точката на наблюдение обаче. Значи това е лъчът, който би могъл да ви бъде зададен и тук. Лъча S малко. Като направление. Той не трябва да съвпада с направленията на сградата, ми трябва да е леко отклонен. И аз го отклоних, само че тук се оказа много близо до точка H. Ама така се оказа, какво да правим се. Това е FSH. Да не се объркате, нямат нищо общо едното с другото. FSH. И примерно, сега тая точка FSH я вдигам от единия хоризонт, значи това е H първа проекция. И я вдигам пак на хоризонта на перспективата. Значи това си е хоризонта на перспективата. H малко. А това си е хикса на перспективата. И сега, ако искам да правя сенки, тук няма да имам линия на практика, нали така? Ако искам да правя сенки, би трябвало аз да реша колко дълги сенки да направя и къде да избера точката S, точката, която е обежна точка на лъчите, на самите лъчи, обежната точка. За целта построяваме една права от точката FSH в FV. Е тук. Не в O, а в FV. Значи това е друга направа. Аз може би трябва с червено да я направя, защото има ли един червен химикал там вътре или няма? Нямам. Нищо тя няма да излезе в червено, ако го преснимате, но някъде по тая права, значи ето това е правата, която съединява FV с FSH. Ето това е. Някъде по нея ще се намери точката S. Аз се избирам къде да бъде. И ако искам да направя по-дълга сянка, ще избера по-нагоре. Ако искам да имам по-къса сянка, ще избера по-надолу. Но така или иначе, аз вече знам, че имам сенки върху основата. Някакви си, тук. И въпросът е дали да я взема по-назад или по-напред тая сянка. Да кажем да я избера малко по... Да кажем да я избера и тук. Тук я изберем с точка S. И това е точката S. S голямо. И при всяка една от точките, които хвърлят сянка, пускам по един лъч и по този начин може да се намери положението на провода на този лъч с основата или с други части на обекта, защото някои части на обекта хвърлят сянка върху други части на обекта. Тук, например, имам едно влизане в FV. Ето това тук, например. Този триъгълник ще бъде в сянка. Това ще бъде в сянка.
И това ще бъде в сянка. И понеже тая точка се сече с другата извън обекта, ей тук ще дойде следващата. Следващата точка ще дойде там. След това ще влезе в F2 и ще дойде още последващата. Ето тази ще дойде, ето тук. После ще влезе в FSH и после ще дойде още последващата, ето тук. И после ще дойде още последващата, ето тук. Разбирате ли? Или не разбирате? Значи би трябвало сянката да има една такава форма. Значи най-дългия ръб задния, който не се вижда, той ще хвърли една сянка, която трябва да свърши тук. Тя трябва да свърши тук. Значи това ще бъде до тук ще дойде лъча. И най-задната сянка, която ще ми бъде границата на сянката, ще бъде тази справа, фактически. И този куп ще направи такава една чупка. Другия куп обаче тръгва и той да прави една чупка. Ето такава. Тук ще имам една чупка, втора чупка и малкото тяло долу, малкото купче ще хвърли такава една сенчица и тя отива в F1. Ей тук отива в F1. Ей тук. Разбирате ли ме? И това нещо ще ви бъде сянката, хвърлената сянка на тялото върху основата и на високото тяло върху ниското тяло. Ще имате само една хвърлена сянка, която се състои от един триъгълник, един правъгълник и един трапец. Някакви въпроси имате ли? Някакви въпроси имате ли към всичко казано и направено до тук? Значи при една ортогонална форма хвърлените сенки или отиват в FSH, или отиват в F2. Или отиват в F1. И съответно едната сянка се наслага с другата. Сега, освен хвърлени сенки, вие имате и собствени сенки. Нали? Цялата тая плоскост ще бъде, която хвърля сянка. Тая ще бъде в собствена. И тая тук ще бъде в собствена. В дескриптивната геометрия ги отделяте собствения хвърляне с някакъв штрих, с някакви точки, нали? Има някакви там похвати. Тук е също добре да ги отделите. Принципът е такъв, че вътре в собствена сянка не може да има хвърлена. Значи една плоскост или е в собствена, или е в хвърлена. И